здравейте хора, ние сме отново сме Идиоти ТВ и днес ще правим карела челендж. Чисто късно, аз не исках, но те ме взеха за примат и трябва да го направя. Трябва, няма шанс. Цялото пакетче изсипахме, не знам по колко правят по принцип хората, ние го изсипахме цялото. Те дадоха идеята отново. Но ясно, трябва да сме диви. Внимай, защото ще бутнеш решето, което после ще пием, защото иначе явно май се... Ето го! Май се е умирал това. На бял фон, леко кафяв, леко брял, с докот такова. Значи, кой ще прекрати? На 3. Едно, две, три. Цялото! Интересинг, бро, интересинг! Very interesting! Сега гледа съм, бре! Дай! Дай, човек! О, мале! Става като лимона! Виж го костата! Сексуал война! Давайте го нещо гърлото си! Дай, човек! Сашка! Имаш тук! Тук имаш! Мале! Слушай, като някакъв такъв изсилвач. Да вътва за седа в гърлото ми. Дюбът ли си? Дълна. Сашка, още имаш тук! Къде? Изтри са! Виж ми ръката! Да. Майса. Ако трябва пи! Имаш по брадата! Оправих се. Имаш още, Сашка! Хора, мисля... няма още малко, ще мисля още малко. Така, и сега ще бъде наше произведение Люти чушки челендж. Отново съм примат, така че отиваме И е натам. моя идея, да. Отиваме натам. Бай-бай!